Здравейте, аз съм Мариан Ташев, дронмен, и сега ще ви представя unboxing ревю на най-новия дрон на DJI Phantom 4 Pro, който преди 2 дни си купих от магазина на Copter.bg. Искам да благодаря и на човека зад камерата, моят приятел Пламен Бижев, без който това ревю нямаше да бъде възможно. Както виждате, кутията е с идентични размери като тази на Phantom 4. Идентичен като размери и изработка. Това е дистанционното. Както виждате, същото като на Phantom 4. Ето и дронът. Визуално няма много промени. Кълъвче с перки, този път сиво. Това е кабела за зарядното. Ето го и него. Същото 100 ватово зарядно. Имаме кабел за апдейти, OTG кабел. Тук е отделението за батериите, като аз го купих с 2 батерии от Phantom 4, не новите. Това е хубав плюс, че в този кейс можете да носите и 2 допълнителни батерии. Имаме кабел за устройството, мисля, че DJI предлагат само такъв за Android. И тук имаме опътвания и мисля, че нищо друго, да, само опътвания за Phantom 4 Pro. Мисля, че това е всичко в раницата, да, напълно достатъчно. Нека започнем с дистанционното. Както виждате, визуално няма никакви промени с това от Phantom 4 Pro. Но всъщност в него е добавена и втора честота на 5,8 ГГц, която спомага за по-добра връзка. Тоест при излитане самият дрон сканира шумът около средата и избира дали да работи на 2,4 ГГц или на 5,8. Така че не можете да ползвате Phantom 4 с новото дистанционно на Phantom 4 Pro. Доста здрава опаковка. В крайна сметка се справихме с опаковката. Както виждате, дистанционното е абсолютно еднакво. Отзад имаме USB порт за устройството и мини USB, който мисля, че е за апдейти или за настройки на самото дистанционно. Копчетата са същи за стартиране и за Return to Home имаме отпред. Отстрани имаме копчета за режимите, снимки, видео, контролиране на експозицията и на гимбала. Отзад са същите 2 копчета, които са свободно програмируеми според нуждите на потребителя. Аз лично моите ги настройвам, едното винаги за батерията, да мога веднага да проверя какво е състоянието на батерията, и второто копче за центриране на камерата. Перките, както виждате, са абсолютно същите. За Phantom 4. Но това, което е различно, е захващащия механизъм. Както виждате, тук вече имаме централна пружина, а не както Phantom 4 отстрани с ламелчета малки, което предоставя една по-голяма сигурност, защото напрежението се отразява централно на самата перка. Да, ето така. Ето как става отключването по същия начин, само че в обратно движение. Така. Нека пристъпим към самият дрон. Както виждате, визуално той почти не се различава от Phantom 4, но това е само на външен вид. Най-голямото преимущество за мен лично е това, че от DJI са добавили датчици отстрани, както и отзад, което за мен беше главният минус на Phantom 4, и точно поради тази причина аз не апгрейднах от Phantom 3 Pro, който до момента ползвах. Друга разлика в Phantom 4 Pro са батериите, които са по-големи. Визуално са същите, но като капацитет са 5870 мАч, сравнени с
старите батерии за Phantom 4, които са 5350 мАч. От DJI казват, че тази разлика в капацитета ще осигури допълнителни 3 до 4 минути полет или, както казват, 30 минути полет с новите батерии. Това, което е хубаво, е, че хората, които имат Phantom 4, могат да ползват новите батерии, които ще им осигурят по-дълъг полет, и също така могат да ползват и старите батерии в новия Phantom 4 Pro. Така, да пристъпим към камерата, което е за мен най-големият скок в новият модел. Както виждате, предпазителя на камерата е същият, който е в Phantom 4, който пази камерата от гимбалът от движения. Но това, което ми харесва, е, че са добавили и стиропорен предпазител, който липсваше в Phantom 4, но присъстваше в Phantom 3. За мен това е много важно, понеже в 90% от времето дронът стои така в раница и ако няма тази опора, самият гимбал се натоварва надолу. Ето, като го махнем, виждате как гимбала увисва просто. И това липсваше при Phantom 4 и за мен е хубаво, че са го добавили отново. Камерата, както виждате, не се различава много от тази на Phantom 4, но същината е в новия сензор, който отново е на Sony, но вече е 20 мегапиксела, което добавя може би наполовина отгоре резолюция от стария модел. Сензорът е 1 инч, който доста се приближава към Micro Four Thirds. Освен това, новият процесор, който е вграден в сензора, предлага запис в 4K с 60 фрейма в секунда, което за мен е много важно, защото в повечето кадри, които сме снимали в 4K резолюция с старите модели на DJI Phantom 3 или с Inspire с X3 камера и X5 камера, ниския фреймрейт после не предлага допълнителна обработка като забавяне на картината. Другото важно в камерата е, че шътърът вече е механичен, което е голяма стъпка нагоре, понеже елиминира така наречения rolling shutter ефект, или при бързи движения, ако сте забелязали в кадрите ви, повечето обекти, които са по краищата, се изкревят. Например, най-лесно можете да го видите с дървета или стълбове, като преминете бързо на тях. Другото преимущество на механичния шътър е, че вече можем да контролираме блендата, т.е. не е задължително да ползваме винаги ND филтри. Докато при Phantom 4 блендата беше фиксирана на 2,8, тук можем да я променяме от 2,8 до 11 стоп. Друга разлика с Phantom 4 е, че при Phantom 4 Pro имаме два вида дистанционно управление. Единият е с вграден дисплей. Както виждате, моят е без дисплеят и сега ще ви кажа защо избрах този вариант, понеже за мен дисплеят, който идва с дистанционното е 5,5 инча и за мен това е недостатъчен размер. В началото, когато летях с Phantom 3, ползвах мобилен телефон, който е 5 инча и установих, че е прекалено малък като дисплей и не се вижда достатъчно добре самия кадър. А и копчетата са много сблъскани навсякъде при контролиране на камера и настройки. Евентуално DJI, ако пуснат дистанционно с по-голям дисплей, бих си го взел, защото е доста удобно. Когато съм на локация, трябва да извадя дистанционното, да сложат iPad-а, кабел и други неща, които забавят самото приготовление на техниката. Другото, което не съм сигурен, е дали в дисплеят, който идва с дистанционното, дали ще могат да бъдат инсталирани други приложения, понеже аз ползвам приложения от трети страни, като Litchi и Drone Deploy, и за мен те са важни. И съм си ги купил за iOS и в момента, ако си взема този дисплей на DJI, трябва да си ги купя наново. Сега ще пристъпим към включване на дронът. Така. Сега виждате колко по-лесно е, ако дистанционното е с вградения дисплей. Само отваряте дисплея, включвате дистанционното и дронът и вече сте готови за действие. Докато аз трябва да си сложа iPad-а, който ползвам.
То не се отваря. Има още един стикер. Така. И всяко едно от тези неща отнема допълнително време. Слагане на iPad. DJI предоставят само кабел за Android устройство. И това си нося моят за iPad-ът. Така. Дронът вече е включен. Това е първото му включване, между другото. От DJI са пуснали и ново приложение, което е DJI Go 4 и с него ще могат да бъдат управлявани Phantom 4, Phantom 4 Pro, Mavic Pro и Inspire 2. Всички останали дронове на DJI, като Phantom 3 Pro, Advanced и стандарт, ще бъдат управлявани с старото приложение DJI Go. Така, виждате новото приложение. В момента трябва да активираме дронът, да му измислим някакво име. Тук избираме режимът на дистанционното, по принцип Mode 2 е стандартния, както виждате отдолу. Избираме метричните единици, метра в секунда. Аз предпочитам километри в час. Video Output NTSC или PAL. Оставаме го на NTSC. Тук е Beginner Mode режимът, който има ограничения, както виждате, до 30 метра и височина до 30 метра. Оставаме в този режим. Така, тук трябва да си въведете акаунта, който е в сайта на DJI, за да регистрирате дронът и гаранцията ви да бъде валидна. Всъщност трябва да апдейтнем и софтуера преди да летим. В момента се сваля апдейта. Апдейтът вече е свален и както виждате сега трябва да ползваме OTG кабелът, за да свържем дронът с iPad-а в моя случай. За да... Така. Старт апдейт. Така. Както виждате, софтуерният апдейт вече е готов. Рестартираме дистанционното и дронът. Така, вече сме свързани, 91% батерия. Safety tutorial, който ще пропуснем. Така. Виждате, още в началото ни казва, че инфрачервените сензори, които са от двете страни, са активни само в Beginner Mode и Tripod Mode. Тоест във всички други режими те няма да работят. Така, виждате, приложението е сходно с това на Phantom 4. Отгоре е статуса на самия дрон, режимът на полет, броят сателити, който в момента не е активен, понеже сме на закрито. Това са датчиците, обхватът на дистанционното и тук виждате Lightbridge връзката в момента е на 5,8 ГГц, както казах по-рано, дистанционното вече работи на 2,4 ГГц и 5,8. Според мен в момента е избрал 5,8 ГГц, понеже сме в затворена среда и имам прекалено много рутери, които работят на 2,4 ГГц и автоматично е избрало другата честота. Така вече виждате, само предните сензори отчитат близо до обект, че се намира, задните не. В момента ще сложа ръката отзад и виждате веднага отчита на 0,5-1 метър задните сензори. Самите настройки са идентични с тези на Phantom 4, като при сензорите вече са добавени предните и страничните. Има автоматичен режим на избягване на обекти, т.е. когато дронът се връща автоматично обратно в режим Return to Home, той в реално време ще избягва препятствия, които са пред него.
Също така той записва и маршрутът, по който е минал. В момента, в който загуби сигнал, той има вариант да мине по същият маршрут. В момента, както виждате в настройките на камерата, вече имаме режим Aperture, или т.е. режим, в който можем да контролираме блендата с новият сензор. Ето, стига до 11 бленда от 2,8. Според мен най-оптимално за този сензор ще е 5,6, така наречения Sweet Spot. Отделно имаме режим, в който можем да контролираме шътърът, и менюал режима, в който имаме контрол върху ISO, бленда и Shutter Speed. Така, сега ще оставим това в автоматичен режим. Добавени са и нови интелигентни режими, както преди малко казах, имаме вече Draw режим, в който можем в реално време да нарисуваме път по картата, който дрона да следва и да избягва препятствия по пътя. Имаме режим на Gesture Mode, което предполагам е режимът, който е в Mavic, т.е. когато махнем пред дрона, той автоматично може да ни направи снимка или селфи кадър, като тръгне назад. Active Track функцията в момента няма как да ги пуснем. Active Track функцията са добавени два нови режима, в които фантомът лети отстрани и следи обект, или отзад. Tripod е новият режим, който ограничава скоростта на дрона до 7 км и това позволява да се правят прецизни движения при видео. Тук имаме нов режим Terrain Follow, или дронът ще следва денивелацията на терена и автоматично ще поддържа височина. Останалите режими са известни и от Phantom 4, Point of Interest, Follow режим, Waypoint режим, Home и Course Lock. Това е за сега от мен. Очаквайте съвсем скоро втора част, в която ще се поговорим по-подробно за камерата и ще ви покажа кадри при различна осветеност за тест на динамичния й обхват.